уважаеми гости, добре дошли на настоящия традиционен празничен концерт от възпитаниците на Националното училище за фолклорно изкуство Широко. Позволете ми още един път да поздравя с добре дошли посланникът на Република Ирландия, негово превъзходителство Джефри Кетинг. Нашите гости от Латвия, от Министерство на културата, семейство Андрис Еида Капустис. Заместник областния управител на област Смолян, господин Димитър Кристанов. Както виждате, Широка лъка сме с един крак в Европейския съюз. Уважаеми възпитаници на Националното училище за фолклорно изкуство, госпожо директор Тенов, докато снощи нашите възпитаници ги оценяваше 7 членна комисия, тази вечер те са оценени от 700 човека. Цяла нощ са пътували, вие видяхте и чухте какво могат. Или който си го може, си го може. Ние си имаме и наше национално знаме и затова не ни трябва знамето на Слави Трифонов. Може би той искаше да се реваншира, тъй като нашите възпитаници миналата година, през есента на 2005-та, в град Девин му направиха предаването. И той награди нашата ученичка Елена Пракосова с стипендия от 1800 лева. Тази година реши да награди училището в Котел с този баряк, но пак казвам, ние си имаме. Учениците от Котел изписаха, ние сме българи. Ами ние какви сме? Ние сме българи, по-българи, най-българи. Широка лъка е люлка на българщината. Краища на нашата страна от всички български семейства. Прекрасни, кадърни, талантливи, красиви деца, които показаха и тази вечер какво могат и още много повече могат. Аз искам да благодаря на младите гайдари от Момчиловци, с стат от Ирландия, тъй като миналата година бяха 3, а сега са 20, дай Боже да се наше. Така че не случайно Националното училище за фолклорни изкуства се намира тук, в Широка лъка. Широка лъка е център и средище на стара духовна култура. Ние се гордеем с това, че нашето основно училище е на 174 години. Нашата църква, която е паметник на културата, е на 174 години, построена само за 38 денонощия. Нашето училище, Националното училище за фолклорно изкуство, което сме тук, има 35 годишна история. Какво повече от това да кажем? Ние показваме малко, може още много. Искам да пожелая нашите възпитаници много здраве, много успех. Бъдещето е пред тях. Нека да защитават името на Националното училище на Широка лъка
на Широка Лъка и на България. Уважаеми гости, вълнението е огромно. Аз искам да ви благодаря за вашето доверие, за вашето присъствие днес тук. Искам да благодаря на моите колеги и на нашите възпитаници, които са приели отдавна предизвикателството и са превърнали фолклора в своя съдба. Те защитиха достойно голямото и вечното българския фолклор.